Добро утро се посвети у нас малко след 7 сутринта. От днес част от мерките в страната стават по-леки. Присъствено в училищата се връщат учениците от 1 до 4 клас за 2 седмици. Присъствено ще бъде и обучението на децата от 7, 8 и 10 клас. Във всички учебни заведения трябва да бъде осигурена дистанция и редовна дезинфекция. Потоците и различните класове не трябва да се смесват в коридорите. Този път в първата група 10 клас сменя 12-ти, тъй като 10-класниците имат национално външно оценяване. Тази група ученици ще учат до 23 април, като втора група от 26 април са заложени 5, 9 и 12 клас. 5, защото са най-малките в прогимназията, 12 заради матурите. Тук влизат и 9-класниците, които са били най-малко присъствено в училище до сега. Тази група ще учи до 14 май. И още от облекчаването на мерките, отнес се допуска провеждането на културни и развлекателни мероприятия при използване на 30% от капацитета на помещенията, спазване на физическа дистанция от най-малко 1,5 метра, носене на защитни маски за лице. Ресторантите ще заработят и в закритите си части при 50% от капацитета си и с работно време до 23 часа. От петък, 16 април, отново ще заработят и магазините, които са на територията на големите търговски центрове и молове. Това е и денят, в който под условие ще отворят и казината, и игралните зали, и при тях това ще стане при 50% от целия им капацитет. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последните 24 часа 462 са новите случаи на коронавирус при направени 3658 теста. Положителни са под 13% от пробите. Хоспитализирани с COVID-19 са 10382 души. От тях 797 са в интензивни отделения. За последното денонощие са оздравели 459 души, а починалите са 67. Според данните на единия информационен портал, вакцинирани срещу коронавируса са 1600 души. С втора игла са вече 113253 души или 1,5% от населението на страната. В Индия вакцинираните срещу COVID-19 вече са 100 милиона. Те са били имунизирани за 85 дни. Страната се превърна в нови епицентър на пандемията. Вчера там са регистрирани 153 000 новозаразени, а смъртните случаи достигнаха 839. За да овладеят разпространението на заразата, здравните власти обявиха 4-дневна масова вакцинация. На ден трябва да бъдат имунизирани по 3 милиона души. Българската актриса Мария Бакалова не успя да спечели наградата на Британската академия за кино и телевизия БАФТА. Това стана в втората заключителна вечер от раздаването на наградите. Церемонията в лондонската зала Royal Albert Hall се излъчваше по BBC. Заради пандемията победителите произнасят своите слова от дистанция. Мария Бакалова беше номинирана за поддържаща роля в лентата Бора 2. Победителка в категорията е корейската актриса Юн Юг Джунг за участието във филма Минари. Наградите за най-добра главна роля спечелиха Франсис Макдорманд и Антони Хопкинс. Днес се навършват 60 години от първия полет на човек в орбита, извършен от съветския космонавт Юрий Гагарин. На 12 април 1961 година в 9 часа и 7 минути от космодрома Байконур излита кораба Восток, който прави обиколка на Земята. Полетът продължава 108 минути. Празненствата в Русия започнаха още преди дни. Вчера в Санкт-Петербург годишнината беше отбелязана с изстрелването на миниатюрни ракети с лазерно шоу над неба. Преди 3 дни кораб с името на Гагарин извърши мисия до Международната космическа станция. С него пътуваха двама руски космонавти и един американски астронавт. Следващата мисия новини е в 8. Останете с Денят започва и Христина Христова. Вижте сега и прогнозата за времето за Сева Кикерезова. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще е предимно слънчево, като само над Западна България ще се появи разкъсана облачност. Ще е почти тихо и ще бъде по-топло в сравнение с вчера, с максимални температури между 18 и 23 градуса, в столицата около 20. Малко по-ниски по морския бряг между 13 и 16 градуса.
Слънчево и подходящо време за разходки и туризъм ще е времето в планините. Времени увеличение на облачността ще има над масивите от Западна България. Ще духа умерен северо-западен вятър. Температурите в курортите ще са от 9 до 11 градуса, а на леко около 5. Не само у нас, над по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево и вече съществено по-топло. Погледи към континента, студената въздушна маса от западната част ще се премести на изток и ще обхване и централните райони на Европа. Предимно облачно и с валежи от сняг ще е в района на Скандинавския полуостров, на Дания и на места в Финландия. На Пиренеите и в Западна Франция ще бъде слънчево. И у нас във вторник сутринта ще е предимно слънчево, но около и след обяд в Западна, а по-късно и през нощта срещу сряда в Централна България се очакват валежи и гръмотевични бури. Ще има условия за градушки и локални значителни валежи. В сряда ще вали на много места, вече и в Източна България. Температурите ще се понижават значително и в четвъртък не е изключено да превали сняг, освен в планините и по високите полета на Западна България. В петък ще започне затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!